Диана Дариева в така, позицията си на социолог и политологът Даниел Стефанов е тук при мен, преподавател е в Нов български университет. Здравейте, радвам се да ви видя. Здравейте. Здравейте, благодаря за поканата. Протестите, те си продължават. Не знам какво стана, между другото, това е хубава тема, която да разнищим с КНСБ и срещите с парламентарните групи, защото те пък се заканиха, че на 14 декември, ако не получат допълнителните 400 милиона лева разписани в бюджета за до година, ще блокират София, ще излязат на протест. Видяхме пътния сектор, синдикати на автомагистрала Хемус. Същевременно, на втори план, държавата в момента се тресе от скандала Пирогов. Не знам с кое да започнем. Не знам дори съвкупно тези две посоки на анализ дали ще ни доведат до отговор на въпроса дали влизаме в нова политическа криза или всичко е общо взето добро познатото от последните месеци. Стигаме до ръба, сблъсъците и се оправяме. Говоря, оправяме в чисто семейния контекст на не коалицията. Да, т.е. за момента се тушира напрежението за кратко. Всъщност, голямата картина показва, че тези перманентни конфликти и тази борба за надмощие, която наблюдаваме между субектите, които подкрепят правителството, е на път да произведе една класическа криза на легитимността. Казвам класическа, защото ако погледнете дори по смисъла на класическата теория на Макс Вебер, на база на своите основания политическата легитимност може да бъде традиционна, рационална и харизматична. И ако се атакува авторитета на традицията, на миналото, на опита, а това го виждаме всекидневно с обвиненията, че в момента ни управляват политици, които нямат опит. Ако се атакува другото основание, което е рационалното, писаните закони и нормите, това също ставаме свидетели всеки ден. И последното основание, последният темел, който остава, е харизматичната политическа легитимност, т.е. авторитета на изключителното лидерство, което беше оборено като такова още в началото на това управление. И в момента тази перманентна атака и те конфликти водят до такава класическа криза на политическата легитимност. Но създават ли риск е въпроса в управлението, да, правителството? В самото правителство не. В самото правителство те целят разместване на позициите и разпределение на вътрешни ресурси. Mm-hmm. Обаче тази криза поражда много по-голям проблем, който е сред обществото, защото ние виждаме и по данните, които излизат на колегите от последните дни, в момента агенция на СОКА също има национално изследване, предстои ние да видим, но виждаме, че политическото в момента наистина е в криза, общественото мнение, хората... И доверието като цяло в политиците спада. Доверието спада, ерозират. Добре. Партийните ядра. Да това дадем е думата и на господин Стефанов и след малко ще се върна към вас, госпожо Дариева, за да обсъдим въпросното изследване на насока от гледна точка на това по какви теми и в каква посока правите този анализ. Господин Стефанов, имайте търпение, защото Кирил Петков сега говори, понеже пуснахме Бойко Борисов, да чуем сега и Кирил Петков и тъкмо ще се върнем с коментар тук. Връщаме се тук в разговора ни с Елена Дариева и Даниел Стефанов. Господин Стефанов, давам ви вече думата. Какво разбрахте от изказването на Кирил Петков, един от съпредседателите на Продължаваме промяната, лидерите в тази формация ППДБ? Очевидно пак се нищи въпрос с оставката на здравния министър. Денков и Габриел били на ход според Кирил Петков. Коментираха се изказвания на Това, което разбирам в последните седмици, е, че една голяма част от хората в правителството особено не си дават сметка, че всъщност това е едно коалиционно правителство. Крайно време вече това да го разберат. Аз нямам никакъв... Така ли, ама като няма подписан документ? Няма подписан документ. Или правите документ, или измислете нещо друго. Това е въпрос. Един документ би ли решил тези всичките неразбори и изпречквания? Най-вероятно не. Защото спомняте си как питахме Калин Стоянов, чий министър е? Най-вероятно не, но то не, нали, той документа не е сам по себе си решението на въпроса. Въпросът е да има някаква процедура. Сега, Кирил Петков много добре каза,
трябва институционално да се действа и министъра ще бъде изслушан в Здравната комисия. Ами, добре, защо не го изслушаха преди той да вземе и да обяви рукавите. Решението за уволнението на шефа на Пирогов? Аз нямам никаква представа дали този човек трябва да бъде махнат или не. Ние не сме специалисти в това. Да. Но когато говорим... Не сме говорим... чели одитите и въпросните... Но когато говорим за такива неща, нали, когато говорим за институционален подход, еми нека да започнем да правим този институционален подход. Самия начин на уволнение, нали, изнасяш някакви данни за някакъв одит и поставяш въпроса дали този човек трябва да бъде шеф на Пирогов и след 10 дни се окаже, че ти в същия момент си го освободил без да го кажеш публично. Ами, сега, това дори този човек да е виновен, да трябва да се освободи, самия начин по който това се прави, създава проблем сам по себе си. И както виждате, това е във всеки един сектор, във всяка една стъпка. Значи те не разбират, че те, пак ще го повторя, пребивават във властта в състояние на коалиция между две партии, която е много трудна. И за да си имат доверие, наистина трябва малко да мислят преди да правят нещо. Добре. Освен това, виждаме, че проблемът между мнозинството в парламента и изпълнителната власт... Почвате ли ДПС в това мнозинство? Не. Не. Говоря основно за мнозинството, което стои зад правителството, което го избра. Но там не е ли ДПС своеобразното? Вижте, това не е основно. Това не е. Мисля, че само така оптически изглежда, че това е най-големият проблем. За мен най-големият проблем е, че има търкания между мнозинството, хората в парламента и изпълнителната власт. Те нямат механизъм, и това го виждаме, почти всеки ден, почти във всеки ден сектор. Тоест, изпълнителна и законодателна власт от гледна точка на мнозинството и властта не си комуникират не правилно. Не си комуникират и тук, според мен, проблема е в голяма част в правителството, защото, пак казвам, те не разбират, че това е една много трудно съставена, но много трудно съставено мнозинство и в края на краища задачата е в някаква степен тяхна, те да го поддържат в добро състояние. Не можеш да махнеш шефа на болницата и след това да ходиш да те питат в комисия защо. Добре, госпожо Дариева. Всъщност аз не съм съгласна с последната теза. Дотолкова, доколкото да, смятам, че правителството много ясно си дава сметка около трудностите по сформиране на мнозинството. И именно заради това и с приближаване на датата на ротацията, смятам, че това е повода за обостряне на, за повишаване градуса на политическото напрежение. И мисля, че министър-председателя в смисъл, имам предвид академик Денков, много ясно си дава сметка, че с приближаване датата на ротацията тези атаки се засилват, за да се направи едно преразпределение. Вие виждате, че в обществото вече се нагнетяват тези очаквания, че ротацията няма да се случи само по начина, по който беше анонсирана предварително Мария Габриел. Точно така. Все по-опорито се говори за смяна на министри. И вие виждате, че конкретно се насочват атаки към някакви ресори. В момента на дневен ред е наричат ги анонимници, министри анонимници. Вижте, това много ми ще прави впечатление в един момент. Аз не казвам, че това не е така, но ако гледате малко по-внимателно в различните сектори отношенията между изпълнителната и законодателната власт, ще видите, че във всеки един сектор има такова напрежение и това напрежение, искам да обърна внимание, че то не е само от страна, примерно, на ГЕРБ СДС към конкретния министър. Много често в това напрежение влизат и депутати от ППДБ. Има такова напрежение и то е в някакъв смисъл доста по-сериозно, отколкото ние си представяме и доколкото... По-дълбоко, като процеси, които текат в различните формации. Става въпрос за ежедневна работа, в която те просто не могат да... Така е, но да не забравяме, че продължаваме промяната Демократична България. Всъщност са две звена. Демократична България. Да. Продължаваме промяната. Като това са само най-големите политически субекти. Има и още малки, да, точно, да, така. Да. Моля ви, на финала сме много накратко, защото трябва да приключваме. Госпожо Дариева, в каква посока е изследването на насока? Ще ви поканим отново да представим това изследване, ако има такава възможност, разбира се. Но има ли позициониран въпрос, ако днес
се провеждат парламентарни избори, за кого бихте гласували, защото сякаш сме изправени отново пред въпроса, ако отидем на избори, какво от това? Ще получим още от същото или ще има някаква значителна осезаема промяна на силите? Няма социологическа агенция, която да пусне национално представително изследване, без да мери актуалните електорални нагласи. Да. Така че да, това са едни от насоките, в които искаме да наберем информация. Извън това актуалните обществено-политически нагласи, също така очакванията за следващата година на българите. Вие знаете, че декември месец традиционно е месеца, в който се правят равносметки. Да. Ние като социолози искаме да следим пулса. Добре, ще очакваме да видим резултатите. Възможно ли е да получим нещо различно от това, което наблюдаваме в момента? Господин Стефанов, финално изречение. Не мисля. И това, което трябва да започне да се случва, и ние като общество трябва да почнем настояваме, между другото, тази ротация, да не гледаме просто как някакви министри ще бъдат сменени или как премиер ще бъде сменен. Ние трябва да започнем да изискваме от тези партии, които ще участват в тази ротация, така наречена, те да се държат като коалиция. Да изградят механизмите, по които това ще става. Защото имайте предвид, че България в различна ситуация. До момента имаше винаги една по-голяма доминираща партия, която си намираше малки партньори. Вече не сме в тази ситуация. Добре. И коалицията са по-трудни. Благодаря ви много. Благодаря ви много за този анализ. Ще следим политическия терен с интерес и през днешния ден след обед Здравната комисия изслушва ръководството на Пирогов. Доктор Валентин Димитров би следвал да отиде там, да му се зададат въпроси. Ще видим какви отговори ще бъдат дадени. Същевременно продължава и сюжета с исканата оставка на здравния министър професор Хинков. Дали той ще присъства на Здравната комисия, тук мога да ви подведа, уважаеми зрители. Затова ще проверя първо и ще ви кажа след кратката рекламна пауза. Thank you.